Както казах, това е най-широко разпространеното решение за отчет на производството вътре в цеха. 15-инчов тъчскрин дисплей на промишлен терминал, който започва с регистрацията на работника. Този промишлен терминал може да обслужва едно работно място или машина или няколко, в зависимост от топологията на цеха. Съответно, работника с различни периферни устройства, може с баркод четец, може с магнитна карта, RFID карта или чрез въвеждане ръчно на своя код да се регистрира на промишления терминал. Съответно, се отваря списък на машините, които се обслужват от промишления терминал. На сензорния екран на терминала работника избира машината, на която ще работи и вижда в хронологичен ред производствените наряди, които трябва да изпълни. Те са предварително диспетчирани във времето и на него му остава единствено да започне работа по първия. Работата по първия наряд на екрана на терминала пак се осъществява чрез директен избор на тъчскрина. Оператора получава подробна информация за това какво трябва да прави, с какви количества, времето за изпълнение, по кой цехов ордер, по коя поръчка. На екрана опции за визуализация допълнителни има за документи по цеховия ордер, инструкции, които са прикачени към производствената документация, скици на изделието, обща документация за правила за безопасност, които трябва да бъдат общодостъпни по всяко време в цеха. Т.е. да не седат на хартиен носител, който се погубва, а да бъдат достъпни в електронен вид на всяко работно място. Съответно, за производствения наряд, оператора потвърждава неговото начало. Наряда се отбелязва като започнат и оператора се връща при машината и започва изпълнението на поставената му задача. След като ето това е потвърдение от нас наряд, той се осветява веднага в друг цвят, който показва, че той в момента е работещият се наряд. След завършване на работа, операторът идва пак на промишления терминал, съответно избира си започнатия наряд и си го отчита, като въвежда годните количества и ако има негодни количества и брак. Потвърждава, пише, че наряд е отчетен, като по този начин в системата се отразява фактическата продължителност на производствения наряд, който в последствие може да се съпоставя с плановата продължителност, т.е. с времето на операцията. При връзка с контролер, т.е. ако оборудването има контролер, данните, които постъпват от контролера, т.е. заместват необходимостта оператора да въвежда произведеното количество, т.е. директно данната се взима от интерфейса на машината и попада в конкретния производствен наряд. В тази програма, понеже промишленият терминал е с многобройни функции, защото е стационарен с голям дисплей, това е позволено. Има различни допълнителни задачи, като въвеждане на престой, т.е. времето, за което оборудването престоява, трябва да бъде обосновано от оператора чрез въвеждането на наряд за престой по предварително разписана номенклатура от причините за престой. Като в последствие на база на тези данни може да се прави анализ на
честотата по вид на възникналите престои и да се вземат съответните коригиращи действия. Също така престоите влияят и върху общата ефективност на оборудването, като там се разделят на планови и непланови престои. Т.е. плановите престои не намаляват общата ефективност на оборудването, докато не плановите, необоснованите престои, те намаляват ефективността на оборудването. Справки за регистрираните престои могат да бъдат разглеждани на този вид терминал. Търсене на наряди по номенклатурен номер или наименование на изделието в наряда. Ако машините, пак повтарям, са свързани с контролери, т.е. контролерите подават информация и са интегрирани в системата за събиране на данни, тук на производствения терминал се визуализират и тези данни. Друго интересно като функционал на този промишлен терминал като решение е това, че операторът може да повика помощ във всеки един момент, без да се отклонява от работното си място, като има функция за изпращане на кратко съобщение SMS на телефона на отговорни служители. Ето тук при натискане на бутона F1 дава системата възможност за писане на съобщение и изпращането му съответно на отговорно лице, което да реагира в определен период от време. Т.е. изпратено, ето преглед на събитията, сега ще погледнем. От машината, която сме избрали, е изпратено съобщение до механиците на производството, за да дойдат да отстранят възникнала авария или при необходимост от помощ на място на машината. Съответно, отговорните лица получават SMS с указание в кой цех да се явят, на коя машина и съответно се регистрира времето на получаване на този SMS, като може да бъде въведено и нормативно време за явяване на мястото на аварията. Ако повикания служител не се яви в указаното време, примерно 10, 15, 20 минути, то системата изпраща повторно на него и на неговият началник пак този SMS. Тоест сигнализация, че той не се е явил на мястото за отстраняване на възникналата авария. Това е единия вид решение за промишлен терминал, което казах, че е най-често използваното.